Възползвай се и ти от мобилното безводно измиване за твоят автомобил в град Пловдив днес. Последвай линка и запази своя час. За твоето удобство, нашият мобилен екип ще дойде и измие колата ти на адрес, независимо дали си на работа, вкъщи или в фитнеса. А поради естеството на измиването, около колата ти няма да има вода и пяна. Запази своя час сега! EcoWash – автомивката, която идва при теб.